Gott. Не е ли късно вече? Още 10 минути, тате. Звучи ми познато. Те 10 минути бяха други. О, Василя, я стига си ми се пазарил тук. Още преди 30 минути трябваше да си в леглото. Ставай и заминавай.
Къде изчезна, не бе, слънчице? Не ли така, че ти има зрива? Да, бе. Какво да, бе? През нощта кълва повече. Да, бе, и при мен така, през нощта двойно кълва. Вземе, аз отскочих за малко рибка до вечер. Ми, що не минеш през моята стая до вечер? Тъмър имам свободна въдица. Не, бе, ти гледай, аз да не взема да мина, че... Сви макарите набързо. И как беше рибката? Кое? Рибката, как беше? А, рибата беше супер, как... Така... едришка. Как бе, миричко, ти не си ли падаше по слабички? Деска, че ходихме, с ней клонахме риба, донесохме риба. Специално за теб. Няма се чуда, кое са с цена. Не. Мамо. Е, добре, не само иска да разбера как се казва. Да не се притесняваш, Ирен. Здрасти. Защо гледаш така, майка ми? Защото ако не ми обърне внимание до 5 минути, ще се херборизирам. Ако майката не ми обърне внимание до 4 минути, ще получа масивен инфаркт. Белодробен инсулт, черепно-мозъчна травма, трахеотомия, ентрогастроскопия. Ще получа колики и ще умра от обезводняване. Не се притеснявай, миличко. Баткото малко дарило го е слънцето. Ще се оправи. От коя приказка идете? Трите прасенци. Не е тази. Добре. Ледената кралица как е? А вие ще желаете ли нещо друго да донеса и вашата сметка? Да, златната рибка, ако обичате. Свърши. Значи не е сигурно дали ще мога да излезе с приказната фея срещу мен, така? Заповядайте. Благодаря ви. Ивет? Ирен. Къде, Ирен? От малък бъркам имената. Май ти е време да порастеш. Току-що пораснах. И ето, че настъпи часът на истината. Жадуваният, очакваният от хилядолетия миг. Този, на който поколения художници, поети и музиканти, дори Дарт Вейдър са посветили своя труд. Браво! Ако си решил да ми предлагаш брак, закъснял си. Още не. Сега човечеството иска от теб да отговориш на вечния въпрос. Ще дойдеш ли с нас на Рокопче или няма да дойдеш? Може би някой друг. Край. Пичове, болестите ли? Купче, дам ти манчи, мамо. Невероятно, братле. Невероятно. Невероятно. Няма така. Господ рисува с четка номер едно за рисуване, разбираш ли? Няма така, жена. Невероятно. Пак те избило на изкуство. Абе, тая русата от Дюн не я ли беше рисувала и не е с четка номер едно? Глупости, тя беше с баданарката, бе. Да, бе, аз се ги бъркам тия четки. Миричка. Мисли, няма така жена, бе, разбираш ли? Това е... Това е... Абе, това е. Това тя ли е? Уникална, кам ти, уникална, уникална. На здраве по този случай. На здраве. Той тържествен тон ме притеснява направо. Виж сега, приятелю. Най-важен и единствен за мене. Това е най-голямото услуга, която може да ми направиш в този живот. Добре да е двете най-големи услуги. Знаех си. Сега, първата е, че ми трябва малко мангизи. До тук е поносимо.
а втората пък направо си е подарък за тебе. Това. Е, това най-ново ме притеснява. Виж са, тя има едно малко момиченце. Супер детенце. Кротко, добро, идеално детенце. Страхотно море се очертава. Макам ти, послушно, мило, кротко, тихо, ангелче. С което явно предстои да се запознаем. О, здрасти, майче. Чувам, че търсиш детска градина. Да, тази вечер ти ще си госпожата. А ти? Охраната. Само една вечер, моля ви се. Моля ти се, само една вечер. Да не стане така през цялото море ти да гониш майките, аз да гледам децата. А ти да не искаш за обратното. Айде, сега жените винаги ще намерят за какво да се разсърдят, нали? Бързо. Как съм? Отврат. Там ли ще седите цяла вечер? Здравейте, заповядайте. Аз съм Майя, приятно ми. Ирен, приятно ми. Ходим ли на рок-курсче? Моля те, моля, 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 моля. Разбрахме се нещо. Нали се разбрахме? Не тази вечер. А утре делфинариум? Да. Как ти звучи? Добре. Само 2 часа и утре делфинариум. Здрасти, тате. Още 3 гори съм световен. А в училище успя ли да станеш поне европейски? Направо световен. Имам шестици за по-български. И една малка забележка. Така ли? Що ли имам странното желание да я видя? А Райан се какво прави тук? Еми, тък му ще я да я пребера. Какво означава това, скубе се ученичката си по време на час? Ами, тате, ти нали ми каза, че момичетата не се бият, Криси ме бутна и аз се оскубах. Това е още по-лошо. Скубането е също толкова лошо, колкото боя, ясно ли? Да. Няма да правиш повече така, нали? Да. Обещаваш ли? Да. Майката къде е? Има среща с австралийците. Да не биде с австралийците. Оставила ти е бележка.
Здраве, слънчета. Много си разсея нещо. Ами, добре, че нямаш оръжие. Никога не е късно. Нали знаеш? Така ли? Да. Нали не е късно нещо друго? Красиви ти. На здраве. А, на здраве. Айде! Десертче. Имаш химикалка? Ей ти, нов бизнес. Значи, по една бележка на 4 минути, по едно левче ги таксуваме. Само с тия двамата ще стане милионери. Гледай, братче, няма спирка. Днес едно момче срещна мечтата си за жената мечта Ирен. Силни думи използваш. Имам чувството, че мога да преобърна света. Накрая той те провъща. Предава си се. Предава си мечтите си. Това е престъпление. Боя се, че след някоя друга година ти ще станеш при теб. Искам да те заведем на едно любимо място. Не мога. Късно, наистина късно. Моля те. Моля те.
А, виж. Пожела ли си нещо? Да. Аз също. Около светско пътешествие с теб. Даже може още сега да го започнем. Спокойно, на мой приятел, спокойно. Хай. А след като приключим с нашето пътешествие, ще те отведа на едно приказно място с истински феи, магиосници и чудеса. Май си попаднал на грешния пътник. Обичаш ли стихове? Стихове. Отдавна не съм чел. Искаш ли да чуеш едно море? Океан самота. Необятен сякаш простора си ти. Но ето бряг тъй чакан, жадуван, тъй страшно желан. Най-после ще стъпя на твърдата суша. Ще загравя с ръце, ще засипя с пясък. Ще се ударя в скала. Остра, гигантска, вековна. Удар тъй силен, че болка, рана и кръв в себе си ще превърна, но ще бъда там. На високия бряг. Далеч от теб съм. Виж, не искам да ти... Не ме. Не ме подвеждаш. Как си сплувал? Нали яхтата беше на... Май съм се объркал. Скачаме на три. Може да плуваш, нали? Да. Три. А две... Какво правите това, бе? Кажете. Търси Ирен, дамата от 104-та стая. 104-та? Стаята е освободена. Така ли? Ник. За мен. Цветята. За вас. Мерси. Моля. Имам една много хубава новина и искам първо с вас да я споделя. Значи следващия месец пускаме нови албум на Челина и направо ще разбием пазара. Много ми е талантливо пирето. Истинска звезда е то, откъдето и да я погледнеш. Чакай сега, не? Пиле. Ето, остана ли пазар с това телено отнета? Пазар? Пазар има на Красно село. Трябва си има участие.
Значи не са толкова много както преди, но сметка на това са на други пари, така че нещата се балансират. А при вас? Срещнахме Живко преди два дни, нещо спомена за някакъв проект, който е минал. Минават от време на време. Бе, това не е ли? Несигурно така. Значи, пускат ги, спират ги. По някакъв време накарат някой човек, че завръща парите. Абе, работи се. Те преди работят с големите. При мен е каквото и да стане, си имам студентите, нали знаеш? Докато има економика, ще има кой да учи и не се оплаква. А за кои големи говорим, ако не те? За големите спреми? Не, в момента работя по два енергийни проекта. Един е по линия на Европейския съюз, другия е от Световния банк. Айде сега сме говорили за бизнес на масата. Тикове получавам. На здраве. На здраве. На здраве. Знаеш ли? Съветвам те следващия път, като решиш да се жениш, да го направиш за 100 ръки ешива. С едната ръка кариерата, с другата тенджерата, с третата ще те гушка пред телевизор. Добре. Като ви гледам, се сещам за един бизнес, който може да почнете. При това успешно. Брачна агенция. Сигурна съм, че е някакво вълшебство. Не е мое. На Нике. Аз не съм от тази част. Ти как се справиш? Готвенето не е моята най-силна страна. Пък и той много ме глези. Всяка вечер сме навън. Значи това може много бързо да го променим. Просто спираме да ходим по кръчми и сме готови. Пиле. Само така, Пиле. Гони си кариерата. И привърни дома си в офис. Пиле, крилце или кълка? Ами, крилце. Крилце. Малко гъби? Да. И ти играх, а ти и морковчета. И морковчета. Да, супер. Как е пилето? Еми, невероятен е. Любвам се всяка минута. Имах предвид пилето в чинията. Така ли? На здраве. Как е? Как? Все така. Започваш да ми приличаш на психоаналитик. Ама нямаш грижи. Ще ме нещанко. Мой човек си. Всичко е наред. Сигурен ли си? Да. Скъпи магистри и бакалаври, пътят ви няма да е лек, но вярвам, че ще намерите своето достойно място в бързо променящото се общество. И ще бъдете най-голямото признание, както за вас самите, така и за Стопанския факултет на университета. Благодаря ви, скъпи колеги. Желая ви успех. Моля колегите да заповядат.
Добър час. Много добре. Искам да знаеш, че сме много горди. И ти желаем все така успешно да преодолееш и следващото изпитание. А то е доста по-голямо. За теб. На здраве, Бастун. Искам да знаеш, че винаги съм знаела, че си качествено момче. Благодаря ти. И сега ще се справиш. Само дето ще ни бъде мъчно, като заминеш. За къде заминаваш? Брат ми, нали ти каза? Америка, специализация. Отворен свят. О, да бе, верно, вчера не ми каза, аз малко. Абе, твоите калица няма ли се разтопи? Охо, много гадже. Някой за студентка ли? Не точно. И откъде е дамата на сърцето? От Ловеч. Със средно образование. Запознахме се на морето. Беше с дъщеричката си. Дъщеричката си, тате. Много мило момиченце, нали? Това искаше да чуеш. Да, сериозно ли? Не е толкова сериозно, не се притесняйте. Сигурно няма да я видя повече. Надявам се, че няма да предпочетеш майката и милото и детенце пред възможността да получиш световно призната диплома и да станеш гражданин на света. Как се казва? Ирен. Ирена. И аз имах на времето една Ирена. Манекенка беше. Да. За теб знаем. Беше кондуктор. Моля ти се. Ти за това и кариера не можа да направиш. Извинете. Да, моля. Да. Момент. За тебе. Хайде, Ники, отиде на купона. Тебе носталгията ли те удари, бе? Да, ударила ме. Ударила ме топофикацията мене. Позна ли кой се обажда? Не мога да сбъркам. Как си? Не си ли на купон? Не още. Може би съм се надявал да звънеш. Пак започваш. Просто споделям. Исках да те поздравя по случай завършването ти. Искрено се надявам да успееш. Знаеш ли току-що си говорих с вечерницата? И какво ти казвам? Да си пожелая нещо. Надявам се, не си я затруднил. Не знам. Сърцето ми е само едно. Непоправим романтик. Поправим реалист. Добре, надявам се. Трябва да затварям. Чакай. Искам само... Как си? Доктор Заре. Това са ми по-добре. Болки? Търпи ми. Утре колегите ще направят още няколко изследвания. Изследвания? За? За много неща. Малко кръв още. Онкологията вече го направих. Съмненията са ви верни. Документите бяха в колата. Забрави. Важното е, че оцеля. Не, това исках. Сега имаш шанс да поискаш нещо много по-добро. Няма смисъл. След като няма да се случи,
Сега си мисли само хубави неща. Задължителни са. Ник си е най-добре. Кой го знае къде изловече сега, а? Ай, на здраве. Айде. Къде си ти, бе? На табелката съм още. Знаеш, каква идея? Взимаш една палатка Хималайка, упъваш я на площада, слагаш една снимка на тази... Ирен. Ирен. И чакаш. И по погрешка споява мъжи. И после бам, Ник в нощен труд. Ама Хималайката е бронирана. Не, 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 знаеш как трябва да е. С сини каски, около палатката. А? На вас май били с казармата. Опа. Айде. Сателит, да. Включване от Ловеч. Къде си обаждаш? Е Шарл Перо. Как така от Перо? Не, бе. Гледай на откритие. Къде? Перо. Идем до 5 минути. Братовчет. Брат, моля се, опри сметката тук. Ми... Дай така ще оправя сметката. Ти лук ли си, бе? Ник пи от тази бира. И какво бе тя? Матката е гледана? Пък. Да не ти се бъркам, а има неща, които не се лекуват. Бре, поне картофки си взима. Той картофи яде. Аре, бе. Айде, бе, майка ми те оба. Абе, караш, Петър Панар! Кук скапам! Ей, пардон! Това ще пребия! Мама ти дева! Здрасти, бе, мушморок. Ти си мушморок. Добре. Здрасти. Здрасти. Чичо, не искам да ни заведеш на Луски. Само господин ми вика Чичо. Добре, Чичо, не. Аби. Айде. Кога дойде? Не знам, сигурно месец. Може да се обадиш. Как върви, готвиш ли се? Да. В момента с Мони и Живко търсиме сини каски. Сини каски. Притесняваш ме, да не си се преуморил. Сложно е. Като се видите, ще обясня. Мамо, виж! Лушки! Само внимавай. Ай, дай ми раничката. Чакай. Мерси много. Внимавай, моля. Ще останеш? Не знам. Може да е задълго. Тоест? Не знам. Имам нужда да си намеря по-свясна работа. Може би да уча. Като за начало да си купя още латекс и боя. Извинявай, ме това с боята и латекса ми си изплъзна. Просто. Намерила съм си една квартира с... много приличен, най-ма супер неприличен. Имаш ли нужда от майстор? Майстор-поет. Звучи ми като майстор с много екстра. Сигурно е скъпо. Да. Ще ти струва една усмивка на ден.
Благодаря ти. Пепи, по-бавно се люлей, моля те. Мамо, искам вода. Какво се случва? Не знам, не съм усетил. Благодаря ти много за офертите. Мисля, че имам нужда да остана сама. Въпреки, че ще ми е приятно да пием по кафе някой път. Е, там правят страшно капучино, искаш? Да, чакаш ти няма пари. Видях още няколко обяви. По-късно уморена съм. Погледни ви, сигурен съм, че ще ти хареса. Не знам. Сигурно от редактора. Награда за читател на месец. Рака.
Не дей. Миличко, остани в колата. Ще се видиш с баща си след малко. Това си възрастовата граница? То няма нищо общо. Казах ти да не правиш глупости. Теб искам само реалността да стане юридически факт. Започвам се объркам, кое точно е реалността. Причини ми болка. Предизвикаме. Жалко, че не успях да предизвикам да бъдем заедно. А не постоянно да липсваш. Даже когато бяхме заедно, пак липсваш. Мръзна ми да съм сама. Нямам нужда от постоянни проверки. Имам нужда от топлина, човек до себе си, от любов. Не знаеш, че си било толкова тежко. Не си се поинтересувал. Не ти остана време. Тежките вечери, постоянните пътувания Сус. Мислиш, че не знаех с кой. Нещо хубаво има ли? И да имаш, ще го запази. Да оставим миналото. Добре. Да поговорим за бъдещето. Добри условия. Престижно образование, перспектива. Какво можеш да предложиш на детето? Любовта си. И мизерията. Какво ще работиш? Сервитьорка, продавачка. Не съм единствената, ще се оправя. Другите не ме интересуват. От кога? Не искам безкрайни разговори, искам да ме чуеш много внимателно. Не искам друг мъж да съм от тая кулдъщеля. Ти винаги ще си останеш. Не ми напомни кой съм. Пепи искаше да те види. Утре. Никога няма да се промениш. Ой, Ренки, събудих ли те? Да спала бях. Какво сънува? Сънувах любовен сън. Слушай, моето момиче. Дай да видим тук. Любовен сън. От тая любов само нерви да ти кажа. Не винаги е така. Ау. Това е докато треш малко. Това е докато ти вдигне полата. И после... Благодаря. Айде, готова си. После си вея байряка. Датки, я удари още една за по-сигурно. Готова бе? Толкова да ви обичам, доктор Заре. Трябва 306-та, какво да я правя? Е, сега ще мина да я видя. Добре. Е, да питам ли как си? Или анализираш съветите на Леля Надка? Може да има доза истина. Надявам се да е само една доза. И? Как съм? Странно, добре, явно винаги има шанс. Напомняте ми на един мой познат. Беше същи оптимист. В случая съм реалист. Някога казвали ли сте нещо лошо на пациент? Е, Саша, не се в тето. Пак си пълниш хубавата главица с черни мисли и нарушаваш лечението. Разбрахме се нещо с тебе, нали? Убедителен сте. Момент. Ирен? Да? На телефон. Аз ще оправя поръчка. Благодаря ти. Да. Успях. Стипендиант съм в Бъркли. Сигурна бях. Не знам какво да кажа. Вярвах, че ще успееш. До вечера. До вечера.
До вечера вкъщи купон. Нямам търпение. Хайде, до после. Обичам те. До скоро. Е, какво става? Ник, спечелил е. И? След няколко месеца. Заминават и не знаеш още какво да правиш. Има ли смисъл? До сега не беше готова, сега има ли смисъл? Не те разбирам. Господи. Там ли ще прекараш вечерта? Хайде. За теб. Искам да знаеш какво означава това за мен. Да завърша тази специализация. Да взема ценз от Световен институт. Това е шанс за нас. За да живеем по-добре. Шанс за теб и детето. А може би и децата. Не ме възприемай като влюбен хлапак. Решил съм го и ще го направя. Искам да ти дам самочувствие. Сигурност. Да ти бъда опора. Да имаме собствен дом. Май не съм говорил толкова от гимназията. Кога заминаваш? След месец и половина. Когато те срещнах, бях на ръба. Години наред живеех в един свят, който освен фалши пари нямаше нищо. Нямах сили да си тръгна. Ти ми даде кураж. Може би тази моя неувереност ми пречеше да ти кажа много неща. Да ти благодаря. Ти кажа, че те искам. Няма ли да опиташ? Обезумял съм. Ще успееш да го забравиш. Това е като да забравя да живея. Пламене, да знаеш къде е Пепи? Тя си тръгна. Как така си тръгна?
Госпожо Александрова, Пепи да знаете къде е. Ама нали баща я взе днеска по-рано? Нали щяхте да пътувате някъде? Случило ли се нещо? Не. Благодаря ви. Приятен ден. Качи се. Къде? Къде? Пътува. Къде? Залова е чеснена. Можеш да ми кажеш? Кога ще я доведеш? Какво значи това? От теб зависи кога ще видиш. Не ме заплашвай с детето. Ще я взема с полиция. И какво ще им кажеш? Таткото си взе детето. Май забравяш, че нямаш развод. Нямам време за всички ти въпроси. Говорихме достатъчно. Имаш два варианта. Един е момчето да пострада и да си виждате то най-рано след 10 години. Дълъг развод. Дълго дело за попечителство. Накрая е изгубено. Ще окупиш. Технология. Между другото, много добре се разбират с нея. Гаден си! Въпрос на гледна точка. Имаш и друг вариант. Събираш си нещата и до 15 минути се качваш в колата. Може да не си примерен, но поне ще бъдеш в града да си гледаш детето, не се занимава с глупости. Мисля, че нямаш време. Я да видим сега кой ме чака. Бъртовчина на Дядо Коледа съм.
Пепи. Как си? Добре. Виж кой е тук. Нека и аз да те попитам. Как си? Била съм и по-добре. Оправям се. Седни, деди. Аз си така съм добре. Май да съм най-послушната дъщеря. Не си. От малка се сбелите. Свикнали сме. Тате, седни, моля те, не дай да стоиш прав. Дядо. Добре, добре. Знаеш ли, бяхме сигурни. Е, малко ми изплаши, ама... Да я забравя. Майка ти изпраща сърмички и банички. Нали знаеш, мама? Как е тя? Добре. Нещо малко кървното, ама се оправя. Дребнички са, както ги обичаш. Наистина е добре, не се притеснявай. Хайде, хайде, взимай, че се топят. Невероятни са, както ми е. Ти как си, тате? Все същото. Само шошмо. Не знаеш, на тия години някакво се хвалим. Лекарствата пиеш ли си? Пия. Докторите бяха казали, че имало нещо допълнително. Усложнение имало. Доктори, нали ги знаеш? Карат те за едно, изкарат и 10. Нищо ми няма, правим се. Мамо, казах ли ти, че си взех кученце? Само си няма още име. Ами ще трябва да му измисля тогава. Рики, как ти звучи? Утре снимка. Разбира се. Ти как си? Да не изтърваш много лекции. Нали знаеш, че съм най-добрата? И най-скромната, нали така? Знай си цената. Това е добре. Най-много да пропусна някой политик, дошъл да изкара някой лев отгоре, говорейки глупости. Зави се ми на домашно приготвяло. Заповядайте, доктори. Вкусни са. Да, да. Да се разваля странната фигура и после пациентките да не ме поглеждат. Май фамилно ги имат и тия рентгенови очи. Доктор, как е тя? Възстановява се, прави необходимото. На този етап толкова. Дядо, ние да тръгваме. Други ден пак. Е, какво да кажа на майка ти? Кажи, че я обичам. И тебе също. На мене много. Тебе най-много. Значи ще слушаш повече. Почти обещавам. Хайде, изчезвайте. Хайде, дядо. Дадоха ни направление. Благодаря ви, доктор. Много ви благодаря. Харесват ми. И на мен също. Значи има и по-добри мисли. Може да има, но го няма времето. Никой не знае колко ни е времето. Понякога не се ли обърквате кога провеждате терапия и кога сте искрен? Не, не се обърквам. Знаеш, из годините съм разбрал, че песимизма не работи. Единствената сигурно загубена битка е тази, която не си е започвал. Стига толкова. Айде, почивай. Днес, 30 ноември,
2001 година, районният съд на град Ловеч, състав председател Елеонора Николова Стойчева и съдебни заседатели Георги Маринов Пенков и Виолета Христова Касабова, реши: отхвърля иска за лишаване от родителски права с ищец Виктор Христов Алексиев срещу ответник Ирена Йорданова Колева. Решението може да бъде обжалвано в 14-дневен срок. Заседанието приключи. Не се притеснявай, Вики, на обжалването взимаме делото, осигурили сме го. Няма да има жалба. Ало, извинете за безпокойството. Търсеник. Дали е в България? Няма го. Кой го търси? Баща му на телефона. Ирен. На сватбено пътешествие. Нещо да предам? Не, не. Всъщност, предайте му... Какво има? 100 пъти сме говорили. Ник заслужава качествен човек до себе си. А тая щеше цял живот да му виси на врата. И като капак тя го заряза. Принцесата, сервитьорка от Ловеч. Айде, моля ти се. И на всичкото отгоре детето и шедундурка. Така е. Но може би не трябваше. Какво толкова? Не съм излъгал. Просто малко избързах. Рано или късно ще има сватбено пътешествие. Може да си сигурна, че Диди няма да го остави. Момичето си гони нещата. Според те. Стига, Мария. Интелигентно момиче, с образование, от семейство, с бъдеще, какво повече? Освен това не съм е пратил аз в неговия университет. Ти даде идеята. Какво те притеснява? Не знам. Много са различни. Диди е малко студена. Студена била. Оная къщата и щеше да запали, тая студена била. Притеснявам се. Ник непрекъснато пита за онази жена. Пита. Всеки пита за нещо. Питаше, питае и ще спре накрая. Аз колко съм питал, хубаво, че не са ми отговаряли. Добър вечер. Централната емисия по света и у нас започваме с акцентите от деня. Можем да отидем да хапнем при Яшо. Не мога, имам работа. Хайде да отидем. Помисли. Извинявай, телефона.
Ало. Да, Стефане. Уху. Не, прати ми го по мейла. Да. Не, не може утре. Тази вечер ми го изпрати. Окей. Айде. Чао. Май? Какво май? Да не се разделят. Честно ли да ти отговоря? А ти как мислиш? Задаваш сложни въпроси. А къде ми е отговора? Добре де. Минало ми е през ум. Ами аз? Ти си най-хубавото нещо, което ми се случва в този живот. Винаги съм мечтал точно за такъв син. Никой не може да ни раздели. Дори понякога да не се виждаме всеки ден, пак ще бъдем заедно, разбираш ли? Да. Само дето дърпаш косата на това момиче. Иначе си свясна, хлопе. Къде си дадим се? Искаш ли на китайски? Ей, дяволче. Знаеш, следил си ме, а? Да. Защо става така, тате? Понякога в началото хората не забелязват много неща. Само че разликите не можеш да ги скриеш от времето. Майка ти не е лош човек, просто... Кариерата е много важна за нея. По-важни от нас? Не. Глупости. Но не може да го изрази. Е, хубава работа. Дали си говорим като мъже? Като приятели, тате. Точно така, като приятели. Ако искаш да говоря с мама? Хубава работа. Просто обсъждаме. Двамата с тебе не обичаме замръзени пици, нали? Затова излязохме да хапнем по мъжки, това е. А разликите? Оня пъзъл, дето го редиш от толкова време, сещаш ли се? Е? Хората са като... Парченце от голям пъзъл. Много голям. Обаче правилата са същите. Трябва да намериш точното парченце, за да си паснат. За да се получи картинката, нали? Да. Понякога си мислим, че сме го открили, защото много си приличат. И като го сложим, пасва почти. Обаче почти. Винаги оставя празно място. Не ще тръгвай, тате. Винаги ще бъда до тебе, момчето ми. Винаги. Колко години казахте, че сте? Ами, познайте, кокетничи дамата. Имам дъщеря в детската градина. Наистина ли? Поздравления. Сигурно е директорката там. Та добре сме се събрали. Да ни е жив и здрав кръщелникът. Васил. На здраве. На здраве. На здраве. Васе, айде престани вече, прекаляваш. Беше хубаво като по-малък да го цопнете в купела, но важното е, че стана. Следващото ще го кръстим на време. Браво, Лиле. Да, бе, да, следващото. Блажени са верующите.
Бе, не знам, ама ако бяхме го кръстили по-рано, я попа и я легена бяха заминали. Купела! Купела. Абе, тате бе, кой е той? На майка ти, шеф. Кога ще се махне? Ще трябва заедно да си ходим. Не ми харесва. И на мене ми харесва, да ти кажа. Вие двамата там ли ще живеете? Айде, моля ви, се стига вече. Цигарите. Так му обяснявах на диди за новите офиси в Сърбия, Хърватско. Някой трябва да поеме и тези офиси тук. Така че доста работа те чака. Честито, мила. Мерси. Браво. Краси, отвори ми глътка. Сега се налага да ми донесат още една... Късно е, стига си си поръчвал. Лиле, само на 2 метра сме от хотела, моля те. Адвокатите трябва да се слушат. Я ще пина една. Кажете. И за мен е още една от същата. Извинете за мен. Какво има? Проблем ли нещо? Не, не, няма проблем. Кога заминавате? Здрасти. Здрасти. Как си? Добре, ти? Кръстихме сина ми. На колко е? На 6. Пепи, как е? Пепи, обичайните тинейджерски проблеми. Любване, разлюбване. Някой друг урок между тях. Еми аз че? Да. Защо ми излага? Не съм те лъгала. Кога не ме излага, когато ми каза, че ме обичаш или когато ми остави бележка да не те търси повече? Нямах избор. Винаги има избор. И какво? Поигра си с мен и избра човека с парите, така ли? Не съм си играла. А какво стана? Минало. После звънях. След време. Беше на сватба на пътешествие. Никой не съм бил на... Кой ти го каза това? Баща ти.
Как си? Стомаха нещо. Ще трябва да минем през някоя аптека на връщане. Тате, болен ли си? Ще мине, тате. Добър вечер. Кажете. Търси Елен Колева, работеше тук преди време. А вие кой сте? Познат. Същам се за кого говорите, но за съжаление вече не работи тук. Вижте, тринат ми някакви нейни координати. Адрес, телефон. Господине, нито ви знам, нито ви познавам. Много е важно. Иначе нямаше да съм тук. Вижте, изглеждате интелигентен човек. Но дори да се пазят документите, нали знаете, това не е законно. Ваше заведение много ми харесва. Бих могъл да резервирам маса някой път. Ето едно капало. Какви ли не идеи минават на хората понякога? Първо, че не е законно. Второ, документите не са при мен. И трето,
бих могъл да си имам големи проблеми за нея. Не сте единственият кандидат за нея познат. Може би капарът е малко. По две. Кога да дойде за данните? Мини утре вечер. Гледам най-красивата ми пациентка. Не най-галантният доктор. Какво да ви пожелая? По-малко срещи с пациенти. А на теб? Късмет. Ще ми е нужен. Може би го имаш. Какво имате предвид? Последните резултати от онкологията са по-оптимистични за сега. Казвате го, защото така трябва или наистина са? Казвам го, защото съм ги видял. Привързах се към вас. Единственото, което искам да ви кажа, е благодаря. Но това благодаря съм цялата. Да не ти се кара, Пепи. Доста чака. Тръгвам. Здравей. Забрави си нещо. Пепи? Ще да забравя. Пепи помоли да извиниш, няма да може да дойде. Нали ги знаеш, младите? Добре, дай ми го. Предпочитам да ти дам първо букета. Тежи ми повече, не за друго. А на мен, ако ми не тежи, на кой да го дам? Не знам. Ако искаш, го дай на жената, която се опитах да забравя, но така и не успях. Или на жената, с която искам да изживея живота си. Красиви са. Нали знаеш, с теб не сме късметлини. Няма време. По-добре се върни при семейството си. Не съм дошъл да се връщам. Дойдох да остана, където винаги ми е било мястото. Не знаеш. Всичко знам. И диагнозата знам. Единственото, което тя ми говори, е, че имам адски много работа. Сега трябва да живеем живота, който не си полагаше, но така и не успяхме. Не си се променил. Същия романтик. Наистина е късно. Ти не знаеш колко може да продължи един час, един месец, една година. Вечно. Толкова години живота ни диктува правила, сега е наш ред. Хубави са. Като знам колко малко време я остава. Може би за времето, което им остава, те ще живеят. Това, което не успях за цял живот. Та какво казваш за Кавано 406? Нали вие казахте да го подготвим за... Thank you.
Затвори си очите. Искам да са отворени. Затвори. Сега. Къде сме? Вкъщи. Помниш ли, преди години ти бях обещал да те заведа във вълшебната страна, където има приказни феи, магиозници, чудеса. Добре дошла. Ти кой си? Магиозник. Добре или лоши? Не е лоши. Защото съм влюбен и съм готов на всичко. Тази нали не е на някой твой приятел? Няма да се налага да скачаш, обещавам. Просто не можеш да пристъп. Не повече от мен. Как е майка ти? Добре. Реализирам много добра инвестиционна програма. Дадоха и акции. Ти винаги била голям професионалист, нали? Май не ми казваш нещо. Малко е в шок и ужас, ама ще и мине. Що? От холдинга отпуснаха една стипендия да уча финанси в Лондон. Ама аз към художество. Тия финанси нещо. Татко. Мене си от най-голената късметлия. Звучи ми познато. Зависи. Все се чуда. Как издържаш? Живееш тука сам като куче. Що не се прибереш в София? Аз ако бех ще изтъща. Може би и аз щях, ако бях сам.